И здравейте хора, аз съм Алмонд, а.к.а. Евгений и вие сте канал Лудите БГ, както и БГ Крутим, и днес ще играем Майнкрафт. И да, днес, ще играем, ще започнем на моя синглплеер поредица. Google може да се създаде и нека да започваме, вече съм влязъл. Ще я кръстам. Да си почешем брадата, която аз нямам. Примерно. Чакай. Не мога да се сета. Така. Не. Ще... Ето така, на Survival, така, Generation, окей, така, бонус чест, не, дън, Seed да включвам ли? Не, искам рандом място, Create New World, и сега фреймовете ми падат адски здраво. Добре, да сложиш очалките, за да има звук в играта. Не знам колко силно ще е той. Сега ще е той. Добре, сега фреймовете се качиха, сега да се сложим слушалките от телефона, защото другите майка ми ги скри. Ето виждам прасета, скуидове. Така. Той сме с слушалките, видях заек. Сега така. Музика. Уедър ще го оставим две. Така се надявам да не е много силно. Ще го сложим на любимото ми число. Добре. Там виждам куче. Това е лошо. Добре, ясно. Кой бавим се? Става бой на живот и смърт. Добре, няма го хитвам. Между време да съберем малко дърва. Ето е битката. Нали не съм го хитнал. Чекай. Да, не съм го. Той иска заека. Горкото. Добре му отиде. Горкото зайче. Няма как да го спаса. Но пък имаме храна вече. Добре, сега да съберем малко дърва. Още едно куче. Това беше. Значи няма да ги хитвам. Така, събираме си малко дървце. Окей, значи правим всичкото така. Ще ми трябва още пречки, за да се направи инструменти. Първо си правим една кирка, после и меч. Сега си правим така. Саплинг. Всъщност ще побия малко прасет сега пред вас. Да съберем храна и да певаме, защото този бан въобще не ми харесва. Какво става, зайче, ти не си поразно? Сериозно?
И не ми дропна нищо. Да, там има някакво глично прасе. Така. Те кучета не са избили всичко живо, бе. Да, мишката и клавиатурата може да са малко шумни, за което съжалявам, но така се е получило. Нали, сега гледам в нас за по-такива мишки, ако не. Добре. Колко дропна сега? Имах 3 или 4, не знам. Значи, ето къде ще живеем. Сега първата работа е да намерим овце. Защото си имаме... Опа, да се пусна малко повече чанкове. Забравил съм. О! Да. Ето, прави се. Там не санд. Още прасета, които ще размножим, ако намерим моркови. И сериозно няма овце. Значи сега ще си направим от начало хобитската къща, която вече и намерихме стенце. Ето я. Аз обичам да живея в такива къщички. А между другото, ако се питате от Бега Гратин, защо няма епизоди, като бях грубо прекъснат тук що от моята майка, погледнах на там и опа, вилици. Добро начало. Да, добро. Да се надяваме, че има моркови, които ще... Тук я да видим офертите първо на вилиджерите, да видим дали къде ще ни се караме. Стой тук, стой тук. Стой тук. Ти искаш Oracle Flash Gold, я бейби. Ти искаш я? Efficiency 2. Те тук, отдолу късна е вратата, не, тук е вратата. Тук е нито, не. Here, no. Врата. Те къщи адски ги мразя, в пани са. Къде е входа? Не искам да тъпа. Да, направих се. Ето входа. Да видим ти какво предлагаш. Път. Не. Ауто. О. Я ти къв беше тук. Тук не влезе ли някой? Прасе. Ти си същия. Не, ти искаш повече. И ето, пичи да го видим. Да, фана си какво брадата. Добре. Опа, защо взех колко основа? Добре, защо всички искате някакви оферти, искате само мърша. Ми явно е тук да ще живеем ти. Ти доста се дречил Iron Helmet. Sugar King. Ние тук да ще живеем. Имаме си и вилиджери. О. Да. Iron. Ако това не се лъжи. Да, Iron. Да, кучето му чухте. Понеже скоро залазва. Мъкни да прави епизод.
нахално извинете. Да събера ерана и да пеем му някой хаос, защото става вечера, а така и не намерих прословото. Да, нека вилджер там прави парти мен. Парти. Всъщност аз на какво съм? На нормално добре. Ето. Тук ще ми е къща. Да не влиза. Сега се връщам. Да. Ето ни отново. И гадната музика на Майнкрафт. Като адски ме дразни и затова ще... ще оставим, защото ми пука. Ето тук първо оставаме и крафтите в единия край. Опа. Да, там видях и тикви. Печка в другия край. И сега ще чакаме. Но тук има някакви такива... бе. Wait. Не има такива... Ето тук има много... Аз ако не съм просто, не знам какъв съм. Даже точно ще се изгубим. Ще го праснем на земята. Добре, какво правиш ти? Успокой се. О, моркови. Кива. Добре, защо не излизат зомбита? Аз ще да нормално. Ох, боже. Излязах, сериозно. Ето ги мобовете. Явно ми трябва да лекна. Видите ли колко? И никъде другаде ли? Да какво стане? Ох, пребих се. Ето видях и пътейто си. Вие сте ми са квартиранти. Така ли да разбирам? Добре, ще се преклипа докато... Защото няма какво да правя, няма овце. Там видях 3 крипера. Ако знаете какво става като вия крипър. Добре, тук е пълно със свине. Не. Ми ще вземем тиквата. О, там видях нещо зелено. Точно така. Крипър. Но не искам господин Крипър да ме убие, защото ако знаете какво става, като видя Крипър. Просто не трябва да знае, че съм так, за това ще спра клипа, докато не стане ден. Чакайте. И тук лайта е 11. Дава, нали съм на торче. Точно торча. 13. Ето там тук ще се спавна зомби. И май ме видя през таклото? Не.
Ами ще изчакаме, няма да спирам клипа. Чакайте да видя нещо. Така. Wait. Тук имам сега готово. Добре, би трябвало това да така. Добре, после ще видя колко долу става клипа. Мисля, че става достатъчно, извинете. Това ми е бюрото. И така, това беше първи епизод, защото не знам колко дълго стана клипа. Аз бях Алмунд, а.к.а. Евгений, вие бяхте с канал УИТБГ, както и с БГ Крутин. Канала във всеки клип ще има канала на другия канал, не зависи кой канал. Това беше това е Weapon Smith, това е Клерик. Аз бях Алмунд. Не се развих достатъчно. Това защото мисля, че стане твърде дълго клипа. Опа. Какво да се прави? И до следващият